Сега, очакваме в студиото професор Владимир Чуков, международен анализатор, с който трябва да си говорим за атентата и ефекта върху предизборната кампания и за ключовия ден за републиканската партия. Знаете, че днес в Уисконсин Доналд Тръмп би трябвало да бъде потвърден почти сигурно като кандидат президент на републиканците. Здравейте, господин Чуков. Благодаря, че приехте поканата. Здравейте и благодаря ви за поканата. Господин Чуков, първият въпрос към вас ще бъде и последния към моите гости преди малко. Спечели ли Доналд Тръмп президентската надпревара след покушението? Мисля, че въпросът дори трябва да бъде ограничен до първата половина. Доналд Тръмп и без атентата беше според мен президент на Съединените американски щати. Следа социологическите изследвания от април месец до днес, всеки ден, говоря за тъй наречените колебаещи се щати. Нека да кажем, че в 4 от тях, някъде според мен на около април месец, Доналд Тръмп практически взе едно преимущество от 5 до 10%. Говоря за Джорджия, говоря за Невада, говоря за Северна Каролина, за Аризона. И всъщност битката се води за тъй наречената синя стена. Ако и прави впечатление, навсякъде се въртат на север. Става въпрос за Уисконсин, за Мичиган и за Пенсилвания. Всъщност Пенсилвания е сочена като щата, който реално решава кой ще бъде президента на Съединените американски щати. Нека да припомня, 2016 година Тръмп победи Хилари Клинтън с около 60 000 гласа. След това Байден го победи след 4 години с 80 000 гласа, а в момента Пенсилвания от, мисля, че някъде около 2 месеца плътно е в червен цвят. Тръмп води с повече от 3%. Там няма дилема. Там няма дилема. Всъщност големият удар, който беше нанесен върху Джо Байден, това беше много слабото му представяне на дебат. Господин Чуков, да кажа още нещо. Байден имаше преимущество в Уисконсин и в Мичиган някъде около 2-3 седмици, благодарение на присъдата в Нью-Йорк. Тогава наистина се обърна тренда, но очевидно, че предизборната кампания, щаба, съветниците на Байден са изключително слабо подготвени. Той въобще не трябваше да се появява там. Господин Чуков, и респективно до ден днешен той не може да възстанови тези пропуски, които направиха в момента, само да спомена. Дори след покушението срещу Доналд Тръмп не виждам някаква радикална промяна. Ще кажа, с вчера Тръмп води в Пенсилвания с повече от 3%, в Мичиган, там където според мен е възможно да има на финала някакво обръщане, Тръмп води с 0,2-0,3. Докато в Уисконсин, ако ми прави впечатление, Доналд Тръмп ще бъде номиниран за президент, кандидат за президент от републиканците, точно в Уисконсин, столицата Милуоки, и то забележете в конгресния център, в който бяха номинирани Байден и Камела Харис преди 4 години. Тоест на същото место. Той му го връща. Докато говорим, професор Чуков, докато говорим за символи, професор Чуков, докато говорим за символи, показа ли за пореден път реакцията на Тръмп и реакцията на Байден след покушението, колко е голяма разликата в енергичността на двамата? Какво имам предвид? Знаем всички за реакцията на самия Тръмп, за снимките, които се появиха след това. Погледнах хронологията на реакциите в самата Америка. Първи, разбира се, реагира Робърт Кенеди младши. Байден реагира близо 2 часа след покушението с съобщение в социалните мрежи, които просто обясни, не знаем какво се случва. Вижте, знаете ли, преди 4 години моето лично усещане е, че беше сглобена една президентска двойка от демократите, която по-скоро беше ректорална. Тя не беше кадрова, тя не беше двойка, която имаше заложен вътре потенциал, огромен потенциал да речем за 8 години, за 16 години. Нещо, което в момента ние ще видим, ще се случи в Уисконсин, в Милуоки. Пето до ден днешен не е много ясен кой ще бъде вице-президента на Тръмп, но това, което се усети, това, което се прокрадна в специализираните сайтове, това ще бъде един изключително млад сенатор, Джей Ди Ванс се казва. Той е 39 годишен, много близък приятел на Доналд Тръмп джуниор. Изключително енергичен. И честно да си призная, вчера, гледайки Европейското първенство в Берлин, просто направих едно сравнение между него
И между Ламин Ямал, този младежа, който носеше победата на испанците. Просто при демократите е геронтокрация. Много бавни, много консервативни. И плюс това самата Камала Харис е по-скоро електорална въдица, отколкото потенциален управител на, т.е. президент на Съединените американски щати. Докато този младеж от сенатор от Охайо всъщност си играе за 16 години. Т.е. не само тези 4 години, но след оттеглянето на Доналд Тръмп. Тоест, очаквате да бъде кандидат за президент след новият президентски мандат на Тръмп евентуално. Точно така, точно така. Той е на 39 години, много добре подготвен, много е близък до семейството на Тръмп. И още нещо, това, което ми направи впечатление, човекът е католик. Той е бивш евангелист, но в 2016 година той става последовател на католицизма, тъй като счита, че това е верният християнски път. Което, между другото, е много силен показател за начина, по който се водят двете кампании. Докато демократите поставят акцент върху малцинствата, но етническите малцинства. Ето, говорим за Мичиган. Мичиган, там са арабите. И там всъщност Байден се опитва да ги привлече. Говори за латиносите. Докато републиканците поставят акцента върху деноминации. Там религията играе изключително голяма роля. Евангелисти и в момента се опитват да привлекат най-голямата религиозна така, черковна институция, това е католическата църква. За разлика от Байден, който е в лоши отношения с папата. Господин това е проблема с аборта. Господин Чуков, в този смисъл, възможно ли, какво е вашето мнение, върви ли се все повече към смяна на Байден като кандидат на Демократическата партия през август? Или обратното? Знаете, че редица медии, приближени до Демократическата партия, казаха, че покушението всъщност дава и глътка въздух на Байден, точно защото ще премести фокуса от неговото лошо представяне след първия дебат с Тръмп и въобще последните му изяви към нещо съвсем друго. Тоест, кампанията няма, ще спре да се води около липсата на фокус в самия президент. По-скоро е вторият вариант. Опита за убийство срещу Доналд Тръмп в някаква степен спаси Байден. От тук насетне кампанията на демократите ще бъде коренно различна и много от тези, които искаха оставката му, оттеглянето, дори между другото се говореше, че самият Джордж Клуни би могъл да се яви за президент, вече отпаднаха. Знаете, и Барак Обама, и Нанси Пелоси, и куп още една дозина сенатори, конгресмени, които казваха, че с този президент нищо не може да стане и те са прави. Те са прави, но в момента имаме някъде около 130 дни до 5 ноември. Много е кратък периода. Не знам дали променената тактика ще им донесе някакъв успех. Мисля, че по-скоро не. За мен Тръмп е президент на 90-95%. Това, което се говори, ние ще видим днеска. Тръмп ще има коренно различна реч, той вече го заяви. Нещо повече, демократите са оттеглили от своите предизборни стратегии, своята стратегия, атаката срещу Доналд Тръмп на базата на присъдата от Ню Йорк. Тоест чисто личностни, морални или това, което ние наричаме компромати. Докато те ще го атакуват това, което се разбра за неговата позиция за студентските вълнения преди няколко месеца. Т.е. по обществено-политически и държавнически позиции, а не толкова с това, което до сега се водеше на лична компроматна война. Нещо, което очевидно не им дава още никакъв аванс. Но още нещо само да добавя. Това, което ми прави впечатление, че в Америка много отдавна са решили как да гласуват. В момента свободните валенци са някъде между 5% и 6-7%. Това е практически каквото и да убеждаваш този, който потенциално би могъл да си промени мнението, тази група е много малка. И още нещо, вие споменахте самото начало, името на третия кандидат, който някакси никой не го слага в сметките, това е Робърт Кенеди младши, който между другото има една устойчивост при представянето, това са някъде около 7-8%, които, нека да кажем директно, ядат повече от електората на Байден, на демократите, отколкото на Тръмп. Въпреки, че има и такива, които са против Тръмп. Не, господин Чуков, тема, самата опозиция вътре в самата републиканска партия. Господин Чуков, накрая, дължен съм да ви попитам, тъй като вие сте арабист специалист по Близки изток, преизбирането на Доналд Тръмп, как ще се отрази на войната Израел-Палестина, имайки предвид, че Тръмп е изключително произраелски настроен и разбира се на войната на Русия в Украина?
Да, това е много интересен въпрос. Нека да кажа следното. Тръмп и Байден имат коренно различна призма на оценка на тези два големи конфликта в Украина и в Близкия изток, в Израел. Единият гледа, ето, либералност, нека да кажем секуларно. Затова те имат много близки визии, говоря за демократите, с тези, които ние имаме тук в Европа. Докато Доналд Тръмп е облекал призмата на религията за него, или по-скоро за тази част от неговия електорат, от тази част от неговите помощници, битката в, или конфликта в войната в Украина е някакси война между два християнски народа. Дали ще бъде границата по-на север, по-на юг, по-на запад, по-на изток, е някакси някакъв второстепенен въпрос. При този тип хора, които са облекли религията като първостепенен критерий, те казват следното: и най-лошият християнин е по-добър от мюсюлманина. И ето тук всъщност се обръща палачинката по отношение на войната в Газа, в Близки изток. И по отношение, ако щете, на Китай, по отношение на Тайван. Тоест религията е тази, която играе. Но има и още нещо, съвсем накрая, понеже да не злоупотребявам с времето. Ако, да речем, до 20-та година Тръмп и Бенямин Нетаняху, сегашни премьер-министър на Израел, бяха в блестящи отношения. Знаете Тръмп какво направи за държавата Израел и с сделката на века, и с пренасенето на Американското посолство в Йерусалим. След 20-та година те просто се, бих казал, разпределиха. Нееднократно Доналд Тръмп критикува Бенямин Нетаняху, че той не е изпълнил своето обещание за помощ при ликвидирането на Касим Слеймани. Това беше в началото на 2020 година. Нееднократно го подчерта. Така че тези, които считат, че едва ли не е с идването на Доналд Тръмп, Бенямин Нетаняху ще разсърти, не са много точни, тъй като в политиката, за съжаление, както и в живота, има много субективен компонент и личностите взаимоотношения играят много силно. Така че там ще бъде големия пъзел. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключваме, професор Чуков. Много ви благодаря. Професор Владимир Чуков, международен анализатор. Говорихме си за международните реакции след покушението на Доналд Тръмп и възможността той отново да влезе в Белия дом като президент. Чухте мнението на експерта. Почти сигурно е Доналд Тръмп ще бъде следващият американски президент, въпреки че покушението над него помогна и на Байден за отклоняване на вниманието от неговите проблеми. Знаете за какво говоря след първия дебат с Доналд Тръмп. Имаше сериозен натиск за неговото отстраняване. Реклама. Продължаваме след това с българската политика.